Айде, братя, най-накрая пристигнах в една от най-добрите дестинации – Гърция, Фанари. И сега ще се възползвам да почина 1-2 часа, да видя морето и да се насладя на прекрасната природа в Гърция. Една малка почивка, заслужена и на това красиво море. Дойдох с моето БМВ. 200 км ми излезе пътя от Пловдив до Фанари, като се надявам, че ще успея да се върна същата вечер, защото, за съжаление, моето време е малко лимитирано. И все пак това е един прекрасен курорт. Фанари, Гърция. Красиво море и е време за плаж. Мене това е за сега. Ще ви видя в следващото си видео. Ще направя малко снимки за спомен от този красив курорт.